Около обяд на 25 август 2012 година млада жена на име Грейс се намирала в обществена тоалетна в южната част на Исландия, стояла пред огледалото и си слагала грим. Грейс била на самостоятелно автобусно пътешествие из Исландия. Всеки ден около обяд туристическият автобус, в който пътувала, правил кратка спирка за обяд, а този ден те били в Елджа, най-големият вулканичен каньон в света. След като довършила очната си линия, тя прибрала косата си на опашка, сменила блузата си и пъхнала старата обратно в раницата си. След това се качила в автобуса. Шофьорът станал и обявил, че било време да тръгват. Но преди да потеглят, направил проверка, за да се увери, че никой не е останал. В този момент обявил на всички, че не може ли да тръгнат, защото липсвал един човек от туристическата група. Шофьорът се обадил на полицията. Районът на Елджа бил много дълбок с отвесни стени от двете страни. Ако някой се бил отделил от групата и се бил изгубил, мястото можело бързо да стане изключително опасно за него. Полицията незабавно изпратила спасителен отряд. Първото, което направили, било да разпитат останалите туристи. Някои от тях си спомнили, че били видели млада жена от азиатски произход, облечена в тъмни дрехи и носеща светла чанта. Тя била слязла от автобуса в началото на обедната почивка и не се била върнала. Грейс не била видяла тази жена, но както почти всички други от групата, веднага се включила в издирването. След няколко часа без успех били изпратени още спасители и дори хеликоптер, но въпреки всички усилия нямало никаква следа от изчезналата туристка. Накрая, около 3 часа сутринта, Грейс се върнала в автобуса, за да си почине. Когато отворила раницата си, нещо вътре й привлякло вниманието. В този момент тя застинала. Изведнъж осъзнала точно къде била изчезналата жена. Оказало се, че шофьорът на автобуса бил направил грешка при преброяването на пътниците. Грешката не била направена при преброяването след обедната почивка, а по-рано същата сутрин, преди да тръгнат към Елджа. Тогава той случайно бил преброил един човек в повече, без да осъзнае грешката си. Така че, когато след обед преброил правилния брой хора, той погрешно заключил, че липсвал един човек. Освен това описанието на изчезналата жена напълно съвпадало, млада жена от азиатски произход, с тъмна блуза и светла чанта. Тя наистина била слязла от автобуса, но после се била качила обратно. Разликата била, че когато се върнала, изглеждала различно. Тази жена всъщност била самата Грейс. Тя била слязла от автобуса, за да се освежи, била си сложила грим, вдигнала косата си на опашка и свалила тъмната си блуза. Нещото, което я накарало да осъзнае всичко, била нейната тъмна блуза, скъната в светлата й раница.